Здравейте, това е Survival номер 2. Аз съм бак тоталиста, както вече знаете. Да, чакай да видим дали са пораснали морковите. А, пораснали са супер. Така. Да посадим отново, като поверем. Значи миналия път, епизод, търсих овци. Натам некъде. Сега мисля да потърса натам. Така. В на този път имам повече късмет, то май се стъмва. Няма да е никак хубаво. Ще трябва май нощта да се оцеля. Ето! Ето овце! Вау! Уха! Леле, това е мината! Супер, това е много хубаво. Тук ще копам. Сигурно в следващия ден в мога, защото сега става тъмно. Само дето първо, аз си построих ножи всъщност. Докато преди да почне това, че да мога да устрижа няколко овце. О, супер, ще става идеално. Отивам в къщичката си. Ще оставам наистина тъмно и ще дадат някакви мобове, ще ме убият. Бегай. Бързо в къщичката, веско. Дали сте, дай, да. Бе, кокошка. Иха. Трябва да... Да. Бързо в къщичката. Супер, най-накрая ще се направя легънце в Майнкрафт, да. Това е супер, той 4 ерла, не може да хода за повече. Мисля да го сложа, ей, тук. Да. Да, ето е първата наша, едно. Хай, как къща? Не е нищо. Да, сега трябваше да ходя да копам. Ще да мина да разузная малко. Е, колко голям фриранър съм. Само видях откъде да сляза. Така. Ето тук слизам. Ох, добре. Значи мисля да почва да копам тук надолу. Охо, вече виждам айрон, така, пак. Да си взема още, да си имам пак, така. Супер. Това е много хубаво, виждам айрон. И възмирам сляза от тука, така. Тук ще поставям малко кабел стол. Доре, малко кабел, че така взема. Това е някакво, сега. Този камък не трябваше да го печа. Не знам, че го пекох. Добре. Значи тук ще слиза. Не, не мрещо. Тук ще се. Бъде така. Тук така. А следващото ще е така. Следващото ще е така. Тук така. И тук така. Тук ще скоча. Уха! Добре. Така, тук ще сложим малко. Да мога да се кача. Супер, почти съм готов. Ето е, добре. Охо! Виждам лава. Ще да проверя. Така. О, чувам зомби. Що с това бе? Пак ли е? Супер! Не. Марш, така. Добре! О, айра, супер! Обаче аз ще изкопам да си имам. Чувам още мобове. Огурец! Ти хляб да ги събира на едно место. А какво ли тук? О, ес! Просто страхотно! Много е върнено. Още хляб? Да. Ще маха това. Имам ли? Да, имам добре. Ще излезна от това забутано стенце.
Oh, не, не, скелет, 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 скелет. Мале, ле, ле, лак, лак, лак. Ще спра като се... Добре, направи се. Бърто ли се скрия някъде, че има и крипър. Добре, беше малко прибързано слизане тога. Ама няма нищо. Крипър, ара да гръмнеш. Аде, де. Е. Супер, много обичам като гръмна, защото пускаме разни гръмни неща. Това убия зомбито. И е така. Абе, ме. Трябва да го убия, трябва да го убия. Не. Ще го убия. Бил, добре. Супер. Супер. Трябва да намеря... Оф, лак. Ох. А, има ли още? Нема. Вече не лагва толкова много. Така. Тук ще дойдем. Та мина много лаг има в нея. Доле, тук ще... Взема кирката. Да. Това просто е късмет. Не е грабела. Добре. А, няма място. Пак. Така. Супер. Просто страхотно. Сега мисля да излизам, защото много почва да лагава. Да. Къде излязам? От тука. Ох, как лагва. Чекай, ще спра на пауза и като спра да лагва, ще го бута. Вече не лагва толкова много. И пуснах клипчето. Така, добре. Така, тук ще се кача. Не. Оф. С меч се чупи нали с плажите. Така. Сега ще се скоча горе. Успях, да, велик съм. Ох, ето излизам от минията, защото лагва адски много. Добре, бяхме тук. Аз тук си бях правил път. Не. Ао, не! Защо? Бързо си взема нещата. Не, това беше ужасно. Не е честно. Как можах да падна? Добре. Къде паднах? Ето ми ги нещата, леле, колко много. Ето ми ги айтемите. Тук ще ги вземем. Ще взема всичко. Отброй, това ще го оставя тук. Това ще го оставя тук. Да мога да се кача да взема друго. Всички айтеми. О, гащиките. Така. Ще си поставя айтемите на мен си. Оп, зомби виждам. А това е зомби вилиджер. О, не, да сме убили вилиджерът. Махай се. Бързо меча. Няма да го оставям, ще го убия. Добре. Ето си ми гешките. Те откъде? Каквото си бъгве? Ще чупа това. Да, къде? Ще му се не видял. Няма да ги взимам. Абзахи. Супер. Аре, това ще иде от мене. Да. Ще спирам епизода, защото много лоши неща станаха.